човешката доблест не е никога да не падаш, а да се изправяш всеки път, когато паднеш. Дами и господа, номинация Рицар на честа! Наградата получават две дами. Далия Мусамедин, пети клас. И Ишика Кортаз, шести пет клас. Искам да благодаря за тази награда. Съм много горд с тази награда. Мерси. Това е. Когато вълнението е голямо, думите са малко. Too much.
Великият немски писател, гениалният ум Йохан Волфганг Гьоте казва: който не знае чужди езици, той не познава и своя роден. Верни на тази мисъл, учителите по руски и английски език, госпожа Петя Димитрова и госпожа Веселина Белишка, с обич и вдъхновение учат децата на това. Но усещайки и пулса на времето, ние оставаме и трептящи в информационните технологии. Дами и господа, гани на сцената господин Тодор Янков, учител по информационни технологии. Уважаеми дами и господа, миналата година по това време получих вашите овации при получаването ми на награда Варна. Една от мечтаните награди за всеки учител, символ и признание за професионализъм. Тази година имам честта да съм горд с една по-ценна награда, по-ценна и за мен, и за вас. Това е успехът на вашите деца на националните състезания по IT. На сцената след малко ще поканя при вашите овации всички ученици, които успяха да се класират и да се представят не на регионално или областно ниво, а на националните финали на IT Знайко и на Националната олимпиада по информационни технологии. И така, започваме от най-малките към най-големите. Тихомир Петров, Александър Михайлов, Радена Чекинова с награда за оригинална идея, Елена Христова, оригинална идея, Даниел Панов, трето място в България, втори клас, Кристиан Николов, Магдалена Янчева, Иван Тодоров, Георги Петров, Евгений Шкуратов, Яна Петърлишки, Маги Панайотова, Юлиан Манолов, трето място за трети клас в България и както този ден видяхте всички, изведе и отборите на финала на Шампионската лига. Карина Трайкова, второ място в България. Може би една от най-големите ми гордости в четвърти клас в раздел програмиране. Димитър Тодоров, второ място в България. И Александър Павлов, първо място в България. Продължаваме с Про гимназия. Венцислав Апостолов, Михаил Димитров, Никола Христов, екипът на Вики Пенева и Милица Капралова за второ място в България, Кристиан Майсков, шампион на международно състезание по информатика Бобър, Ангел Симеонов, трето място в България, екипът на Георги Петров и Теодор Петров, носители на оригинална идея за седми клас, екипът на Мануела Георгиева и Наталия Ангелова, първо място, седми клас, и накрая първото място на Максимилиан Каратослов, индивидуално, седми клас. Този IT отбор на училище Малкият принц, който е на сцената, е не просто голям. Имам честта да ви съобща и още една хубава вест от всички училища в България, които са класирали ученици на финалите на национално ниво. Училище Малкият принц е с най-голям брой в България. Гордеем се с успехите на нашите ученици в областта на информационните технологии, но друга важна част от тяхното развитие е изкуството. Това е един възхитителен начин децата да заявят своето присъствие пред света, да изразят своите чувства, своите емоции, своите възприятия. И учениците на частно училище Малкият принц... Извинявайте, обаче после мога да пропусна.
толкова съм научил, че всъщност можем най-големият шампион.